Наистина днес отново един добър ден за българския футбол. След дълги перипетии, преговори, бяхме и пред отказване хора на тази маса, но тук на тази маса са виновниците. Отново да се дават българското първенство по телевизията и клубовете естествено да получат достатъчно добри пари за техния продукт, защото, както всички знаеме, телевизионните права са едно от основните пера за издръжка на клубовете. Първо искам да благодаря на Корпоративна търговска банка в лицето на господин Цветан Василев, който още един път показа, че помага на спорта. Както знаете, преди 4-5 години той беше спонсор и на Футболния съюз. Непрекъснато дават награди на наши известни спортисти, като направят добри постижения, така че съм много благодарен още един път на господин Василев и на банката. Да благодаря на TV7, че ставаме партньори и те ще дават също нашето първенство, на нашия дългогодишен партньор БНТ, който също само в последните 3 години не предава мачове, а предава мачове на националния отбор по футбол. Да благодаря на господин Бойко Борисов, който успя да уреди тези 1,8 милиона целево за БНТ, които да влезат в Футболния съюз и съответно да бъдат раздадени по клубовете. Също така голяма благодарност на господин Валентин Михов, който със своята енергия и голям риск, който поема така иначе с този договор, толкова години помага и работи в футбола, за футбола, и той така от футболната ни гледна точка е така най-добрият специалист в тази сфера. Също така искам да кажа за радост на всички привърженици на футбола. На тази сутрин пихме кафе с премиера и след един дълъг разговор преценихме, че за да не лишаваме българския зрител от правото да гледа и английското първенство, Футболният съюз няма да се възползва от правото си да прави прозорец и днеска аз го бях пуснал в УЕФА, но днеска ще го отмена, така че всички могат да бъдат спокойни. Това е от мене за сега. Благодаря. Благодаря ви, господин Михайлов. Господин Михайлов, заповядайте, имате думата. Аз ще бъда съвсем кратък. Просто забравям миналото, забравям това, което в България е много известно, че всеки в България е специалист по всичко. За благодарностите, които го каза господин Михайлов, мога да им кажа, че има и българи в момента, които мислят за футбола, не от финансовата и част, а от моралната. И тези хора на тази маса от понеделник до сега сме се срещали поне 20 пъти. И мисля, че вчера беше финализирано всичко, конкретно, точно, ясно. Само ще добавя едно име, което не беше споменато от господин Михайлов. Това е новия генерален спонсор, Виктория, застрахователно дружество. В лицето на Данчо Данчев, просто тези хора от понеделник до днес, казвам ви, над 20 срещи има, за да стигнем до тук. Имаше един единствен проблем, една единствена некоректност от телевизионен оператор. Това беше Нова телевизия, която в последния момент ни предаде. За мен това е чисто предателство. Мисля, че те подведоха и премиера, като заявиха, че ще участват в съчетание от 2 или 3 телевизии, за да даваме повече мачове. Но и без тях ще се справим в лицето на нашите партньори от Национална телевизия, от TV7. Нещо по-конкретно. Първия кръг със сигурност има 2 мача. Днеска ще се решат въпросите около третия мач. Това ще го решат нашите партньори от TV7 в лицето на госпожа Велина Колева. За другите 5 мача ще ви бъде съобщено как ще ви бъде осигурен сигнал, за което се извиняваме, тъй като днеска приключихме всичко това, което от понеделник сме го започнали. Другата седмица до сряда ще имате оферти за сублицензиране, телевизионно, радио и така нататък. Това е самоотговорност както пред Корпоративна банка,
с много огромно благодаря към Цветан Василев. Освен, че е прекрасен банкер, е голям мъж, мога да го кажа. Взаимни са отговорностите, колкото и на националната телевизия, на представителите на националната телевизия, на работещите в TV7 и на управляващите, така и моята отговорност са равностойни, така че ние отнес сме един отбор, който ще бъде отговорен за всичко това, което се случва. Това е, което мога да кажа. Благодаря ви, господин Михов. Госпожо Колева, заповядайте. Имате думата за продължение на темата. Здравейте, колеги! Казвам се Евелина Колева, изпълнителен директор съм на TV7. Най-вече искам и първо да благодаря на господин Михайлов и на господин Михов за това, че ни гласуваха доверие и ни предоставят възможността да излъчваме мачове от най-престижното българско първенство. Мога да ви уверя, че това за нас е не само чест, но и голямо предизвикателство. Това е отговорност, която сигурно съм споделяме с колегите от БНТ. Мога да ви уверя и имаме увереността с борда на директорите на TV7, че можем да произведем един висококачествен продукт. Добри сме, имаме възможностите, качествата да направим престижен продукт и да върнем нивото на българския футбол поне на такова, каквото е, или близко на това, каквото е на световните първенства. Разполагаме с качествен, професионален екип. Мартин Томанов, който ще коментира, Стоян Янков, един от най-добрите футболни статистици, Владимир Иванов, Петър Стоянов. Най-вероятно ще привлечем и други професионалисти, така че да направим един добър продукт с качествена картина, качествени коментари, предоставяне на гледната точка, като целта ни е да върнем зрителите пред екрана и на трибуните. Благодаря ви. И аз ви благодаря. Сега е ред да покани господин Бойко Станкушев. Господин Станкушев, заповядайте. Благодаря ви. Уважаеми колеги, днес безспорно всички сме свидетели и се радваме на една много добра новина. Но не мислете, че нещата са били предрешените от само себе си. Случилото се стана възможно благодарение на разумното, на мъдрото отношение на група хора. И независимо от някои напрежения и недоразумения, слава Богу, всичко вече е факт. Използвам случая да благодаря както на Боби Михайлов и на Валю Михов, така и на българския бизнес в тази си част, който съвсем отговорно подходи и удари едно рано, за да може цялата тази схема да се случи. И разбира се на правителството, което без дори да бъде ръчкано или подканено, разбра, че все пак трябва да бъде дадена една помощ, защото всяко нещо струва пари. А ние всички тук дължим това на българските фенове, на българския народ и на цялата аудитория, телевизионна, в тази страна. Защото всички очакваме едни по-високи, по-добри резултати от българския футбол, така както много пъти години наред това се е случило в славната история на българския футбол. Убеден съм, че пак ще се случи. Бих искал да призова всички колеги за джентълменско и коректно отношение, такова каквото почти винаги сме имали помежду си. Няма да коментирам отказа на медии, които в края на краищата не приеха протегнатата ръка, така ще се изразя, защото съм последният човек, който ще каже нещо лошо за колегите си. Съжалявам, можеше да бъде малко по-добре реализиран целият този проект. Но така или иначе, уверявам ви, че ние имаме, както сме имали много години наред, абсолютно пълна готовност да се справим с това предизвикателство за радост на всички. Още един път, подчертавам, за мен това е най-важното, че големите мъже в българския спорт, бизнес и държава успяха да се разберат като едни истински европейци и при това спазвайки условията на истинския ферплей. Благодаря. Благодаря ви, господин Станкушев. Колеги, заповядайте. Имате възможност сега да задавате въпроси.
Да. В крайна сметка, колко мача се излъчват директно по телевизията и по коя телевизия? Колко по коя? Ти си професионалист. 3 мача са предвидени сега директно. Един от БНТ и 2 в TV7. Като ще направим възможно другата седмица, до четвъртък, да има картина от всички този мач. Чакаме интерес, защото се появиха, че има интерес за Б-група, за Купа на България, какви ли не оферти. Оказа се на хартия, единствено сериозно беше гаранцията на Корпоративна банка, която беше действително гаранция. Всичко друго, прощавайте, бяха листове хартии с много приказки, с много хвалби, с много реклама. И де-факто на тая маса са тези, които действително станаха сериозни партньори и ще предават българското първенство. Ние няма да лишим нито една телевизия, нито един партньор да има картина на база на сублицензиране и това ще бъде приложено в сряда, както и на всички радиа, било частни, било държавни. Но искам да ви кажа, че безплатното свърши. Който иска да прави продукт, и това ви го гарантирам, с нощи бяхме до 9:00 с професионалистите от TV7, заедно с госпожа Колева. Много високо качествен продукт се предвижда с високо качествена техника. Това, което аз не искам професионално да говоря, като high definition, защото от моите уста не е точно това. Аз да го казвам така, но действително правят нещо, което ще бъде за удоволствие на зрителите да гледат много високо качество. Може само да поне да разбера. Купата на България в момента не се държи от никого и се държи от... Не, всичко се държи от господин Михов. Той е купил лиценза оттам натам и двете телевизии, които те ще разберат помежду си. А коя телевизия се дава на България? Има време. Ще помислим, ще даваме. Който е най-добри оферти. Михайло, може да кажете конкретни данни за продължителност на договора, пари, които се осигурява и най-вече каква е точно ролята на този човек, господин Михайло, на цялата, какви са неговите правила? Да. Договора за 1 година. Вали финансови параметри, може да казвам? Ние сме ги обявили вече един път, така че това, което преди един месец казахме, че аз ще осигуря банкова гаранция в размер на 6 милиона лева, успяхме да. Аз се подписах, вчера беше, тя е в полза на Футболния съюз. Един единствен екземпляр, уникален. И господин Михайлов мисля, че го пазих. При Тошко Пеев. При Тошко Пеев е заключен. Най-важно, че клубовете са спокойни. Това, което те търсят, като финансова част е изпълнена, а другата седмица предстои да се срещнат и те самите да си преценят по каква схема да си разпределят парите. Парите се получават на 3 транша, ние им ги превеждаме по схемата, която те самите ще си одобрят. Договор за 1 година. Валю имаше право на първа опция, така иначе имаше още 1 година договор, който вече от 10 на години, така че той се възползва от тази опция и беше така иначе единствената оферта, получена от Футболния съюз, беше него. И още нещо да добавя, за да поне да ви изясня какво е, ако някой не разбират от футболните специалисти, поне вие трябва да знаете какво е посредник, какво е страна по договора. Винаги от 16 години аз съм страна по договор със съответните отговорности и когато един човек е страна по договор, освен че взема, той дава. И завършвайки, за да няма полемики, за миналата година съм си изпълнил всички клаузи по договора като страна. Колко реклама да осигуря в BTV, колко пана, всичко това е документирано, всичко това се знае от комисията начало с господин Междеков. Затова някой просто да не се спекулира. Мога да отговоря на всеки един въпрос, но мисля, че трябва да говорим за бъдеще, не за минало. Да, Сашо, следващ Ако мога само да допълня, господин Михайлов, доколкото разбирам, господин Михов има банкова гаранция за 6 милиона лева. Да. С други думи, Футболния съюз, респективно клубовете, имат гарантиран приход за тази година 6 милиона. Да.
5 милиона са за клубовете. 5 милиона са за клубовете. Чисти пари. 10% футболния съюз има, каквото е било винаги. И 400 хиляди, които Валю вчера пред мен се отказа от тях. В полза на банката. Полза на банката, защото така не, че това е кредит. Той трябва да го напълни с продукт и с Ако постигна 6 милиона, могат да вземат пари. Така че той се отказа вчера от тези 400 хиляди, но гаранцията си е за 6 милиона.